много надежди за промяна и за по-добри резултати. Спартак Варна срещу Локомотив София във Варна на стадион Спартак. Пред една публика се завръща в състава и с номер 4 Франьо Пърце. В халфовата линия откриваме Румее Шивей заедно с Йоан Баоренски Буф и с номер 12 ще действа Бруно Франко. В халфовата линия откриваме с номер 5 и от идейна подкрепа. Дали ще получи, ще разберем в следващите дни. Сега обаче за около 2 часа всички забравят за всичко случващо се около Спартак Варна. 3015 дни или 8 години, 3 месеца и един ден по-късно. Антон Велков отново се завръща начело на Локомотив София за своя трети престой. Сега обаче неговият отбор е в много трудна ситуация и можеше да се окаже изоставащ в резултата, ако не бе страхотната намеса на Александър Любенов. Голмайстър в първенството, Ахмед Ахмедов на стрелкова позиция. Ситуация обаче, която вече е в историята. А Локомотив София получава уникална възможност да открие резултата на свой ред. Красимир Станоев стреля и топката попада във вратата във втората минута още. Гостите успяват да излязат напред в резултата. Броени секунди, след като благодарение на своя капитан запазиха вратата си суха. Какво начало само на двубоя? Антер Алис с ново подаване, което изглежда добро. Тук Локомотив София ще направи резултата 2-0. По-малко от четвърт час игра. И третият престой на Антон Велков начало на столичните железничари. Негови съветници и пречат на развитието на клуба. Давайки примери и от своя престой, който също бе в трудна ситуация, в която отново се намира Мартин Величков и защитниците пред него. Този път обаче вратаря на домакините се справя при не толкова забележим от началото на двубоя. Сега получава възможност, влиза вече в наказателното поле Илич с мека топка. Виктор Митев е връща към Ахмед Ахмедов, претенции за Туспа. След това още един изстрел, разбъркване и топката попада във вратата. Спартак Варна връща едно попадение в 28-та минута, именно благодарение на Кристиан Илич. А тук непримиримите действия на играчите на Иван Цветанов бяха възнаградени за радости на всички привърженици на стадион Спартак във Варна. Спартак Варна обаче сега с рядка възможност да покаже прехода си от защита в атака и със своите контрадействия да застраши вратата на съперника. Румее Шивей, центриране към Ахмед Ахмедов, който стреля. Антони Овутов дясно ще намери Румее Шивей, който е свободен. С едно докосване центрира. Виктор Митев сваля топката. Кристиан Илич стреля. Изпълнението му е блокирано. Опасността обаче остава. Лесняк с изстрел далечно разстояние. Много важна намеса на Александър Любенов. Ето я най-чистата ситуация след гола. През първото полувреме изпълненията от статичните положения на Красимир Станоев не донесоха кой знае колко добър развой за неговия тим. Сега подаване, което изглежда много по-опасно. Изстрел с глава на Анте Аралица. Направи така, че просто да не даде шанс за бърза контратака за Локомотив София. А в този момент чуваме и последния съдийски сигнал. Спартак Варна и Локомотив София се оттеглят на почивка при резултат 1-2. Ето го началото и на втората част. 45 минути на разположение. Отново Красимир Станоев зад топката. Високо изнесена защитна линия на Спартак Варна. Подаването обаче е добро. Вдигна флаг за засада, така че Диме Димов към Анисе Бру. Двама играчи срещу него. Ахмед Ахмедов пада на тревата. Аралица към Станоев. Двойно подаване. Добра възможност. И хубава намеса на Мартин Величков. Bruno, be careful. Keep the line. Хубаво подаване между линиите за Баоренски. Той с центриране, което бе на път да изненада Александър Любенов. Вратарят на Локомотив София пък реши да не... Претенции за нарушение срещу Ахмед Ахмедов. Топката много бързо се връща в притежание на Спартак Варна. Вутов. Хубаво подаване към Ахмед Ахмедов. Шанс за изравняване на резултата. И в 59-та минута Спартак Варна поставя този двубой в изходна позиция. Още веднъж
изведнъж комбинация между Антонио Вутов и Ахмед Ахмедов прави така, че радостта да... И сега Спартак Варна е на ход. Ромее Шивей към Антонио Вутов. Ахмед Ахмедов атакува свободното пространство. Шанс за Ахмед Ахмедов и Спартак Варна. Попадение към момента няма. Ромее Шивей стреля топката във вратата. 3-2 за Спартак Варна. Пълен обрат за Соколите и неподправена емоция за всеки един привърженик на стадион Спартак в нашата морска столица. Чуваме и последния съдийски сигнал. Победа за Спартак Варна с 3-2, която...